триместър на улица депресия. Погледни, мушкатото вече не е сред нас. Как ще гледам деца, след като не мога едно мушкато да полея на време? Аз ще съм ужасна майка. Аз пък намерих мухлясало сирене в хладилника от предишния си брак. От тогава все се притеснявам, че ще забравя детето на детската площадка. Момичета, не се притеснявайте. Аз ще бъда най-ужасната майка. Намерих в чантата си нашийник за куче. Опитах се да си спомня дали съм имала куче, но не успях. Дано съм нямала. Майко мила, бременна съм. Приложението за бременни, което ще ви убеди, че сте страхотни майки.